Здравейте, маняци! Аз съм Борислав, това е на 4 гуми и съжалявам, че ви развалям гледката. Но днес няма си говорим за 34-ката, защото искам да ви я покажа на слънчева светлина и да я покараме, защото би било срамота да ви я показвам прашаса в гаража за първи път. Но всъщност точно това направих тук. Що? Както и да е. Днес ще си говорим за най-важното нещо за българина. Кинтиче! Аби то ни спря да обикаля. Къде ходи, брат? Откъде ги взимаш тия пари? Какво правиш? Какво струваш и така нататък? Ами не бе, човек. Просто не хода на слънчака по 10 дена лятото. И ако не ми вярваш, че ми се върза по-евтино, отколкото твоята почивка на слънчака лятото, остани и ще видиш откъде минахме, какво спахме, къде спахме, какво ядохме, какво видяхме, докъде се разходихме и ще се убедиш, че всъщност нашата почивка излезе доста по-евтино от твоята. Хайде! И така, мили хора, пътуването ни започва от село Горна баня, което вече отдавна не е село, но в него живеят само селандури. С мен начело, разбира се. Сега ще се отдалечим малко, за да видим какво трябваше да покорим. Трябваше да тръгнем от град София, да минем през цяла Сърбия, после през Хърватска, после през Словения, Австрия, Германия, за да стигнем до Нюрбургринг. И от Нюрбургринг ни даляха само 150 км до писта Спа, след което трябваше да вземем абсолютно целият маршрут на обратно. Но да се върнем на първата част от пътуването. С жена ми решихме, че не ни се кара ден и нощ, за да минем тези 1988 км наведнъж, защото сме слабаци. И затова решихме да спим в Загреб, което беше точно на 750 км някъде от София. Като там си бяхме наели едно нормално хотелче, за което ще говоря след малко. Всеки разделихме си по 350 км, ама така по-братски, аз 500, тя 250, както и да е. Спахме там една нощувка, след което продължихме и спряхме да си починем отново в Мюнхен, което вече беше на още 5-600 км разстояние, като там поразгледахме, ние обичаме да ходим там е музея на BMW, attention на всички, които имат интерес към него, откъдето са около 500 км до пистата Нюрбургринг, където стояхме 3 нощувки, след което на третия ден заминахме за Спа, на писта Спа в Белгия, където нощувахме 2 нощувки, като покрай едната нощувка на Нюрбургринг се разходихме и до Мастрихт в Холандия, които километри тук не съм ги включил в уравнението, но отиване и връщане, всъщност ходихме до Мастрихт от Белгия, така че са 78 км, 150 км отгоре. Да си ги представим, но няма да ги включвам. След което се прибрахме наобратно по същия път, само че решихме да навръщане да спим само една вечер в Мюнхен, след което на другия ден тръгнахме рано сутринта и късно след обяд бяхме обратно живи и здрави в София. И така, нека да почнем финансовото измерение на нещата. Малко съм си служил с ChatGPT, няма да ми се сърдите и сега започваме. Значи, минали сме грубо 4000 км, от които средната цена за литър бензин в Европа е около 1,60 €. Смятал съм всичко в средни цени, защото, да. При кола харчиш 8 литра на дълъг път, каквато е моята, по 1,60 € на литър, ето е математиката да не ви заболи главите, и сумата е 512 евро за гориво или 1002 лева по днешният курс на БНБ към еврото. Така че започваме с 1002 лева за гориво. Много скъпо бе, ще кажете, но според мен като за толкова път нищо работа. След което отиваме на следващото. Винетките, които сме платили през целия път. В Сърбия и Хърватска са магистрални такси, в Словения е винетка, в Австрия също е винетка, в Германия, Белгия и Холандия няма такси по пътищата, пък са най-хубави, няма значение. Общата сума, за която която платихме за пътни такси, беше около 90 евро или 175 лева и 26 стотинки. След това преминаваме на нощувките. Значи, имахме една нощувка в Хърватска, една нощувка в Мюнхен, 3 нощувки на Нюрбургринг, 2 нощувки в Белгия и наобратно една нощувка в Мюнхен, което прави колко нощувки? 1, 2, 5, 7, 8 нощувки общо. Като тук съм сложил цените на хотелите, които сме си разбрали от Booking. Няма да оставям линкове да показвам хотелите, но бяха абсолютно прилични, приемливи, като този в Нюрбургринг беше даже двустаен апартамент, беше с огромна спалня, огромен хол, все едно си вкъщи, имаше печки, сешуари, всичко. В Белгия беше също окей хотела,
В Хърватска беше малко по-примитивен, но пак беше окей. Като цяло хотелите съм ги избирал да са прилични, но не някакъв супер лукс. Общата сума за нощувки, която похарчихме, беше 515 евро, което конвертирано в лева прави 1007 лева. След това ще преминем на изхранването. Така, на изхранването сме отделили за суха храна по път около 50 евро. Става дума за сандвичи, солетки, маршчета, Red Bull и така нататък. Минерална вода, понеже аз много държа да не пия водата в чужбина, защото изключително много не ми харесва, сме похарчили 25 евро за вода, нали, само че в лева, защото я купувахме от България. Вечерта, когато пристигнахме в Загреб, си хапнахме една пица, тя беше 12 евро. В Мюнхен си напазарувахме от Lidl за 30 евро да си направим още храна за пътя. Освен това си купихме и стритфуд, както може да се досетите. В Мюнхен е много трудно да устоиш на наденичките. След това на Нюрбургринг отново си пазарувахме от Lidl, ползвахме пазара предимно за закуските ни. Обядвахме на крак, което беше 2 дни обядвахме на крак по 20 евро. Един ден ядохме в Мастрихт за 35 евро. И 3 дни вечеряхме по 40 евро. Това са общи суми. В Белгия, в Lidl похарчихме 40 евро. Имахме обяд на крак 2 дни по 25 евро. Там е значително по-скъпо, отколкото в Германия. И имахме 2 вечери по 50 евро. И на връщане в Мюнхен спряхме, напазарувахме си от Lidl, хапнахме си в хотела и си направихме сандвичи за следващия ден, на който се прибирахме в България. Това общо като сума, скъпи зрители, прави общо 557 евро или 1089 лева. Така. И последната част, която остана да включим в калкулацията, това са таксите на пистите. Така, 2 дни по 2 ръна на Нюрбургринг карах за по 30 евро, което са 120 евро. Един ден карах 2 ръна по 35 евро, което са 70 евро. И на спа си платих един рън, който беше 135 евро. Горивото за колата сметнах, че са били 3 резервуара, като един резервуар е около 94 евро, което са 283 евро. Или пари за кеф, така наречени, са 1185 лева. Така, от тук сега ще обърнем екрана да видим общата калкулация на всичките разходи и след това да видим и колко харчи средностатистическия българин на почивка на морето. Колко е тотал щетата? Имаме 1002 лева за гориво, 175 лева за пътни такси, 1007 лева за нощувки, 1089 за храна. Пари за кеф или така нареченото каране, 1185 лева. Или иначе казано тотал от 4458 лева или 2279 евро. Което не е малко, но ще се изненадате от следващата калкулация. Така, да сметнем една почивка на морето. Ама не тази в Националния статистически институт, където пише, че българина харчи по 260 лева на морето в България средно, а да си направим една истинска разбивка. 10 нощувки по 320 лева, горе-долу реалистично за хубав хотел на Слънчака. 10 закуски по 22 лева, тук смятаме за двама души. 10 обяда по 15 лева, 10 вечери по 26 лева. 10 пъти на плажа по 20 лева, гориво 113 лева, да кажем, не съм го смятал от София до морето, което прави 4553 лева. И само искам да кажа, че тук не съм смятал алкохол, който всички знаем в какви количества се харчи и каква му е цената на морето. Не съм смятал и дискотеки, не съм смятал и барове. Така че, мили мои, може да си направите сами изводите. Добре, да почнем с малко съвети какво може да посетите на това дълго пътуване, ако решите да го репликирате. Първа спирка би ми била Загреб. Загреб е интересен за разходка, има един тунел подкопан под града, готино е и да, интересно е. Стигнате ли обаче вече в Мюнхен, бих ви препоръчал BMW музея, където има всичко от BMW автомобили от 30-те, до мотоциклети, до двигатели и каквото още се сетите там. Малко по-далеч от BMW музея, на около 5 км, е Motor World, където си го представете като смеска между автосалон, автокъща, открит стъклен паркинг, кафенета и гифт шопове, в които има изложени много интересни коли. Даже бих казал уникални, повечето са за продан.
Страхотно е и най-готиното е, че няма вход, абсолютно for free е. Така че отиваш, разхождаш се, супер е. И другата локация, която ако ви влече си заслужава в Мюнхен е стадиона на Байерн. Интересна подробност е, че гида беше българин, което беше доста забавно, защото в един момент вика, вие да не сте българи. Да, след това, вече като отидете на Нюрбургринг, там мисля, че ви дадох доста детайлни съвети, какво има за правене, така че да не се повтарям в това видео. Ако решите също така да отскочите до Мастрихт, може да се разходите, да се насладите на една готина биричка там или нещо за хапване. На спа ви е ясно, и там видяхте в видеото какво има за правене. И на връщане, сега ще ме линчуват, че го казвам, но на връщане, ако случайно имате път през Штутгарт, ви препоръчвам най-силно, като музей от всички, които изброих до тук, музея на Mercedes-Benz. Значи спокойно мога да кажа, че той е за мен лично в пъти по-готин от този на BMW и по-голям и по-организиран, точно каквото бихте очаквали от Mercedes-Benz. Това беше всичко за днешния епизод, драги зрители, и ако сте мислите, че най-интересното е минало, жестоко се лъжете. Останете с канала и другата седмица, за да видите карах ли кола от Формула 4 и не забравяйте лайк, шер и сабскрайб. До скоро!